Магията. Винаги съм се опитвал да хвана магията, без значение дали съм слушател или изпълнител в джаза. Или в който и да е изкуство. Естествено да не забравяме и занаят. Няма как. Помня, че свирех страшно много. Средно между 8 и 10 часа на ден, когато бях във ваканция като ученик. Сега вече, като професионален музикант, може би единствено ми тежи мъкненето, товаренето и вечните проблеми с помещения. Винаги съм си мечтал да имам истински джазови барабани и, разбира се, хубави чинели. Ходихме чак до Истанбул, фабриката на Босфорус. Очаквах, че ще бъде нещо като Мерцедес, то се оказа, че е по-скоро като мазето на съседите. Но наистина преживяването беше страхотно. От 1978 година Ренди Брекър дойде с негова група в зала Универсиада. Като че ли за първи път тогава се сблъскаха с сериозния джаз. Въобще не съм си представил, че свиря с него даже няколко пъти тази година. За първи път се докоснах до великия джаз в Ню-Йорк преди 2 години. Пожелавам го на всеки. А иначе цялата наша работа, тя зависи много от хумора. Едно от най-важните неща е джазовия музикант да пресъздаде една магическа реалност. Например, представете си какво би било, ако Левски успее да привлече Джони Рамбо в новата си селекция. Както знаем, до всеки творец седи една страхотна жена, пък било тя и жената на мечтите му. В моя случай, реалността. Много дължа на семейството си.